По темата сега разговаряме с Мардик Хачарян, който е предприемач и собственик на Коноп Шоп и е при мен в студията. Здравейте! Здравейте! Изключително приятно ми е, че сте наш гост днес. Нека да започнем директно. Ще достигне ли България конопената революция? Ми надяваме се да я достигне. Бяха предприети стъпки за първи път от много години, като мина обсъждане в комисия на промени в закона и очакваме следващите стъпки от законодателя. Това е тема, която постоянно предизвиква дебати в обществото, за и против, но може би е хубаво да обясним всъщност каква е разликата между наркотичния и индустриалния коноп. Практически конопеното растение, както и да се нарича канабис, гръсти, както по-възрастните и по какъвто и да е начин, е едно и също растение, което има различни сортове. И както, например, различните видове ябълка, зелена, червена и така нататък, имат различен цвят поради различния си химичен състав, така и конопа има различни сортове, които имат различен химически състав и някои сортове съдържат по-голяма част от веществото THC, което е наркотичното вещество, така наречено. Други съдържат по-голямо количество CBD канабидиол, който така се води към медицинската употреба. Истината е, че в Съединените щати THC също се използва с медицински цели, смесено с другите канабиноиди, тъй като при онкоболни и при други тежки диагнози е изключително всъщност и лечебно. Нали? А как могат да се различат двата продукта? Защото може би това е една от причините властите все още да има забрана за преработката му у нас. Индустриалният коноп, така наречения, пак казвам, индустриален коноп, така или иначе се отглежда в България. Властите вече са се научили да го проверяват и да го различават, ако можем така да кажем. И тревогата им е по-скоро напразна, тъй като реално погледнато този наркотичния коноп, хората, които го произвеждат, нямат нужда да го преработват. Той, както знаем, се продава в суров вид, докато индустрията има нужда от разрешителни, за да продава легални продукти. Самото растение не можем да кажем, че така категорично може да се различи, но химическия състав е различен и това може да се провери и да подлежи на контрол. А какво всъщност искате да се промени в законодателството? Какво е нужно да се промени? Към момента всяка преработка на конопено растение е извън закона. Практически, ако от едно конопено растение така го откъснете и дори да е легално отглеждано с всички разрешителни и го разтръскате и там паднат някакви частици от него, това вече ви вкарва в престъпление, защото е преработка. Това, което искаме да се промени, е преработката на коноп да може да бъде разрешена, така че той да бъде превръщан в платове, в строителни материали и в други. Включително и масла. Но маслата, които се използват за медицинска цел, са само така да се каже върха на айсберга от възможности в тази насока. А колко струва на бизнеса, когато трябва все пак отгледаната продукция да отиде да се обработи в съседна на нас държава, където това е разрешено? Все повече, защото цените на транспорта се вдигат все повече. А когато трябва да изнесеш десетки тонове растителна маса, защото то практически е растителна маса с клона и с всичко, те са длъжни от нивата направо да го качат в камиона. И това струва много пари постоянно. Освен това се плащат едни пари в чужди държави, които влизат в чуждата данъчна система, в чуждото осигуряване. И практически всички неща, които тук са забранени за производство, са разрешени за продажба. И естествено, когато пазара ги търси, има внос. И вместо да изнасяме, ние внасяме. По този начин губи и държавата, и бизнеса. А има ли инвеститорски интерес към отглеждането на индустриален коноп у нас? Към отглеждането има отдавна. Отглежда се индустриален коноп. Трябва да кажем, че често биват спъвани хората, които отглеждат индустриален коноп с възможностите за износ, защото те няма как да го преработят тук и трябва да го изнесат. Но и така те просто изнасят земеделска продукция, не изнасят готов продукт с висока добавена стойност. А докъде се е развил бизнесът с индустриален коноп по света?
Многопосочно е развит. Първо беше бума на маслата, на CBD маслата. Оттам нататък всички неща са с интегрирани вътре такива масла. Нали, втора част можем да кажем, че са текстилите, където естествено Индия и Китай са много по-напред от всички останали. И нататък вече в строителството. Конопения текстил е много по-екологичен, примерно от памука, защото за конопа не се изисква много вода за отглеждане, пъти по-малко вода се изисква, т.е. здраво растение няма нужда от много пестициди. И е много важно, че обработва толкова CO2 емисии, повече отколкото при производството после на тухла или на плат. Като по този начин, нали, угаждаме и на зелените си амбиции. Кои индустрии имат интерес конопът да се преработва у нас? В кои индустрии може да се използва растението? Вече споменахме медицинската с маслата. Маслата съответно се използват и в козметичната индустрия. Също така могат да се произвеждат тухли, т.е. строителството. Може да се произвежда текстил. Защото в момента е разрешено в България да внесеш конопен текстил и да си ушиеш дреха. Но не е разрешено да произведеш текстила от конопеното растение. А кои са най-търсените продукти у нас от конопа? Най-търсените продукти може би са наистина маслата. В момента търсенето към маслата расте, защото хората виждат ползите. Те се използват така в много широк спектър от неща, обаче стреса и безсънието, разбира се, са най-често срещаните мотиви да влязат хората в магазина и да потърсят такова масло. Те към момента са най-търсените. Вярвам обаче, че тепърва предстои увеличаване на продажбите и като цяло на индустрията в други посоки. С кои държави си работят българските предприемачи, които отглеждат индустриален коноп? Тези, които искат да го преработят и да вземат после маслото, практически работят основно с Румъния. Има част от отглеждащите коноп, които примерно директно продават на испански и на френски фирми продукция, готова продукция, конопен, в смисъл растения. Всичките тези фирми биха могли да преработват тук тези растения, защото те в момента нямат избор. Трябва да изнесеш го растение, нямаш право да го преработиш. Ще могат и ще имат възможността, както индустрии, които са готови да се адаптират, защото текстилната индустрия може просто да се адаптира. България има много история относно конопения текстил специално. И ако бяхме сега 85-та година, сигурно директорите на фабриките щяха да се надпреварват кой е изпълнил плана за петилетката за повече изтъкан конопен текстил. Тогава се е гледало и се е преработвало и не е било нещо страшно, нали, нямало ги тези тревоги. А коя страна в Европа е лидер в това отношение? Можем да кажем, между другото, че първо, че най-бързо стартираха и второ, че изключително бързо се развиват Чехия и Полша. Румъния също така гони. Западните държави също имат производство. Италия е изключително така. Испания, тъй като там има и пространство, и много добри условия за отглеждане, съответно и производствата са базирани там. Но Полша и Чехия започнаха много рано, предлагат източноевропейски цени. И те направиха много лайт лейбъли, между другото. Ако бъде прият законът, той ще бъде прият доста след останалите европейски държави. Какво губим все пак от това нещо? Това, което губим, е освен парите, които държавата от данъци е загубила към момента, бизнеса от инвестиции, и хората от заплати и осигуряване, ние губим възможността българските фирми да станат бранд наравно с западните. Тоест, ако вие си купувате днес едно масло, което е произведено от фирма Хикс, която съществува и в момента, тая фирма вече има 5 години за себе си. До година ще има 6-7, докато ние приемем закона. И практически вие, като застанете на рафта, имате избор, пред вас ще застане фирма с утвърдено име, нали? И ще кажат, ние имаме история, качество и така. И една фирма, българска, но, нали, без история, тепърва предстояща да се види струва ли, не струва ли и така нататък.
Много ви благодаря за този разговор. Аз много ви благодаря. Хубав ден. И на вас, Мардик Хачарян, беше мой гост, предприемач и собственик на Коноп Шоп.